Здравейте! Срещате ли затруднение с упражнението Hip Thrust? Останете с клипа до края, за да разберете как най-правилно да го изпълнявате. Така, на първо място за самия сетъп аз препоръчвам да се използва по-нисък степер или пейка, която да свалите по-ниско, за да ви по-удобно самото позициониране. На второ място, влягате се на степер или на пейката, според зависи какво имате във вашия фитнес. Дърпате краката близко до вас, стягате корема и задника и се повдигате нагоре. В горната крайна позиция трябва да имаме 90 градуса ъгъл в краката. Ако краката са по-напред, ще активираме повече задните бедра. Ако пък ги съберем много близко, ще активираме повече предните бедра. При самото изпълнение стягаме хубаво корема и дупето и тръгваме да бутаме само от дупето нагоре до пълно заключване в таза. Не трябва да лягаме назад с раменете и с главата, понеже ще отпуснем кръста и ще вкараме повече напрежение там. Идеята е да работиме само с таза. Когато пускаме надолу, цялото тяло от таза до раменето трябва да върви в права линия. След това стягаме дупето, бутаме само от него нагоре. Ако си оставим горната част и пуснем надолу, ще пречупиме кръста и ще си отпуснем позициите, така ще натворим кръста, но не и дупето. Затова хубаво цялото тяло в права линия, стягаме дупето, бутаме с него до пълно заключване горе, пускаме контролирано, бутаме и заключваме. Ето как да го направим с тежестта. Дърпаме самия лост с тежестта, която сме подготвили към нас. Прибираме краката, поемаме въздух, стягаме корема и дупето, бутаме до пълно заключване, контролирано пускане надолу, стягаме дупето, бутаме пълно заключване, пускаме контролирано надолу. Ето как изглежда упражнението и отпред. Дърпаме хубаво краката, поемаме въздух, стягаме се, бутаме таза до пълно заключване, контролирано пускане надолу цялото тяло, не стигаме додолу, бутаме, заключваме. Коленете трябва да стоят напред или леко навънка през цялото време, не трябва да влизат навътре. И така, това е със самото изпълнение на упражнението. Аз ви препоръчвам да го включите 2 пъти в седмицата, като така това, което аз процедирам с моите клиентки, е, че един Hip Thrust е с доста по-голям товар в рамките на 8 до 10 повторения, като доближаваме много фалита, а пък вече втория път, примерно в рамките след 3 до 4 дена, им давам Hip Thrust с по-лек товар и вече с различни вариации. Дали ще бъде с много повторения, с задържане горе или с ластик за допълнително натоварване, но трябва да имаме повече, между 15 и 20 повторения, вече до тотален фалит. За още полезна информация последвайте страницата.